Живел отец Мартини, обичал суджуци и вино. Тој честичко се гоштевал, на мрвките не проштавал. Веднаш по великите пости дошла в манастира на гости. Калугерка млада девица, калугерка долна мръсница. Решил да я покани, със суджук да я нахрани, светите да й покаже и дявола да накаже. Тя никога не била виждала какво с нещо, зато и много се зачудила и рекла тъй: О, Боже мой, що ми е туй? О, Боже мой, що ми е туй? О, Боже мой, що ми е туй? Ти кьора варизима, уй, уй, уй. Зелен гущер хороводи, се кейма на сън. Хороводи мъдовачи, се кейма на сън. Дай ба, мамо, мамо, дай ба тух, да му еба майката. Заведи го на шивача, си кейма на сън. Той го шие, то се крие. Заведи го да ковача, си кейма на сън. Той го чука, то се пука, си кейма на сън. Заведи го на леяя, си кейма на сън. Той боле, то се смее, си кейма на сън. Заведи го на сладаря, си кейма на сън. Той го злати, то си пати, си кейма на сън. В това време в двора на църквата влезе кръшна млада булка. Тя се наведе да пие вода от шерконната чешма. Белите и кълки се загоиха. Отец Мартини обърка литургията и запя: Бап, бап, Максиме, Максиме, Максиме. Е тако е до Петражимо, како е днес да попръчнуе, младите ти да разклакуе, завите ти да разтракуе. Селяни, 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 дворът ви на църквата тревясал е. Катна баба пена хурката, а пък вие само сяпате. Так се клецат врабци от уварите. Невен кръст ви дадо, изгорихте го. Невен кръст ви дадо, претопихте го. Железен кръст ви дадо, изкривихте го. Златен кръст ви дадо, откраднахте го. А на утрешната литургия коровили шачаливате. Бего, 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 бего. Шева, шева.